Добър ден, уважаеми зрители! Това, както виждате, е Петко Шоу и днес се намирам в една много интересна сграда. Опа, да ни правим какво тук набират. Днескашната тема са, както виждате, кифлите. За повечето хора те са просто нарицателно име, за други са просто хубави момиченца с бюст. Тази цена ще изрежем пазаната си сам. И така. Трябва да дефинираме думата кифла. Тя се дефинира по много начини, но само един може да опише така, както я описам аз. Кифла е нарицателно име от същинската дума кифла, която е с пълнеж. Ха-ха-ха! Ще кажете, то слуя там, седи и пие бира и деки бабчета, без да каже нищо интересно. Не е така, приятели. Всъщност аз говоря много интересни неща. И така. Когато децата са малки, в детски ранен период, малките кифли са комплексирани, недоразбрани, недооценени и малтретирани от своите родители деца. Ето защо те се превръщат в истински бедствия във Фейсбук, които харесват и имат повече от над 4000 лайка. Но както сами виждате, кой може да ги спре? Те са неудържими, те са секси, те са и дебели. И някой ден може да бъдат и във вашата къща, ако не си дооценявате детето. Комплексирани какички. Единственото, което мога да кажа да се седите на мястото и да бъдете нормални момичета като останалите. Но държавата, която живеем, за да си нормално момиче, трябва да си с голям бюст. Трябва да си с голям бюст и да нямаш никакъв ум в главата. Скъпи приятели, това е краят на нашото шоу, но изчакайте. Сега ще кажа една реплика, която доста хора от моя клас е казват и тя е: всяка дъска си има чеп.